Здравейте! Днес ще ви поговоря за ретроградните планети. Една от най-популярните, но често и най-неразбираните теми в астрологията. Тъй като забелязвам объркването около тази тема, ще обясня защо ретроградния Меркурий не ви влияе постоянно и какви са причините и не само той, но и другите планети и тяхната ретроградност да не се усещат в живота ви по всяко време. Какво всъщност означава ретроградност и защо не всеки усеща тази енергия по един и същи начин? Какво е ретроградност? От астрономична гледна точка ретроградност е оптична илюзия. Планетата не спира и не тръгва назад реално, а изглежда така, когато Земята изпреварва или бива изпреварена в орбитата си. От астрологична гледна точка ретроградността се свързва с завръщане, повторение, вътрешна работа, разглеждане още веднъж, забавяне и преоценка и корекция на темите на съответната планета. Когато планетата е ретроградна, нейната енергия се обръща навътре. Темите, които управлява, се преживяват по-интровертно, по-забавено или се връщаме към тях от миналото. В астрологията има две планети, които никога не са ретроградни. Това са Слънцето и Луната. Ще ви дам причината защо е така. Слънцето и Луната са светила, а не планети в астрономичния смисъл. Слънцето е центъра на Слънчевата система. Той е фиксирана точка, около която се движат всички останали тела. От гледна точка на Земята, то винаги се движи в една посока по еклиптиката. Луната е естественият спътник на Земята. Понеже е толкова близо до нас и прави обиколка за около 27 дни, тя също никога не може да изглежда ретроградна. Затова ретроградност може да се случи само при планети, които наблюдаваме на по-голяма дистанция. Това са личните планети Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн и колективните Уран, Плутон и Нептун. Ще ви поговоря за личните планети и тяхната ретроградност. Меркурий управлява комуникация, информация, пътувания, техника. Честота на ретроградност около 3-4 пъти годишно. Продължителност около 3 седмици. Как се усеща? Забавяне в общуване, недоразумения, връщане към стари проекти, нужда да се редактира или преосмисли нещо. Пример, подписвате договор и се оказва, че има грешка. Или, например, стара идея, която сте изоставили, става отново актуална и я довършвате. Венера управлява любов, връзки, финанси, естетика. Всичко свързано с красота. Честотата на ретроградност на Венера е на всеки 18 месеца. Продължава около 40 до 45 дни. Как се усеща? Завръщане на бивши партньори, преоценка на ценностите, промяна в вкуса или стилът ви. Пример, човек започва отново връзка с някого от миналото или преосмисля начина, по който харчи пари. Марс управлява действие, мотивация, сексуална енергия, конфликти. Честотата на ретроградност на Марс е на всеки 26 месеца. Продължителността на този ретрограден период на Марс е около 2 до 2 месеца и половина. Как се преживява? Спад в енергията, стари конфликти излизат на повърхността, плановете ви се забавят. Например, проект, който сте започнали временно спира, за да бъде коригиран. Юпитер управлява растежа, късмета, философията, духовността, мъдростта, разширението. Честотата на ретроградност на Юпитер е веднъж годишно. Продължава около 4 месеца. Как се усеща? По-малко лични кризи, повече време за вътрешен растеж и духовна преоценка. Пример, човек решава да промени посоката на образованието си или на вярванията си. Сатурн управлява структура, дисциплина, карма, отговорности. Честотата на ретроградност е веднъж годишно. Продължава около 4 до 5 месеца. Усеща се като преоценка на ангажименти, изчистване на дългове и повторение на уроци. Пример, заел си с някакъв ангажимент, от който няма как да избягаш и той отново идва на повърхността и ти трябва да намериш решение как да се справиш. Колективните планети Уран управлява промяна, революция, иновация и свобода. Честотата на ретроградност на Уран е веднъж годишно. Продължава около 5 месеца. Как се усеща? По-осезаемо на колективно ниво, социални промени, проблеми с технологиите, внезапни събития и хаос. Нептун управлява илюзии, духовност, въображение, изкуство, сънища. Честота на ретроградност веднъж годишно. Продължава около 5 до 6 месеца. Усещането е на размити граници, нужда от духовна яснота, връщане към стари илюзии или мечти. И последната колективна планета Плутон управлява трансформация, кризи, сила, контрол, смърт.
Честота на ретроградност веднъж годишно. Продължителност около 5 до 6 месеца. Усещат се дълбоки вътрешни и външни промени, колективни сътресения. Проблеми с властта, например. Ще дам пример. Често виждаме социални или политически събития, които съвпадат с неговата ретроградност, защото той се свързва с властта. Как може да се усети лично една ретроградна колективна планета? Пример, транзит на ретрограден Уран. Човек започва да усеща вътрешно напрежение и желание за промяна, но за сега не действа външно. Може да има вътрешна борба, искам да скъсам със старото, но още не съм готов да го направя. Да кажем, че в момента транзитиращия ретрограден Уран минава през вашия седми дом на партньорствата и е съвпад с Слънцето във вашия седми дом. Слънцето е вашето его. Може да преосмислите нуждата си от свобода във връзките ви, да се замислиш дали се струва да преглътнеш егото си в името на връзката ти, или пък да имаш желание за свобода на изразяване на сърцевината ти, т.е. егото във връзката, в която се намираш, но да се чувстваш нестабилен да вземаш решение, тъй като Уран е нестабилна енергия. Друг начин, по който може да се прояви в този контекст, е внезапна нужда от свобода, тъй като Уран носи внезапна енергия и когато ти сполети, усещането е като ураган, който може да ти разруши целия дом, дали за добро или лошо, но винаги има отражение, което е видно. Ще обясня какво означава да си роден с планети, които са ретроградни в хороскопа. Но първо ще обясня какво е стационарна планета. Астрономично, когато една планета преминава от директно движение към ретроградно или обратно, има момент, в който изглежда, че тя спира на едно и също място на небето. Това се нарича стационарна планета, на английски е stationary. Астрологично, енергията на планетата е много концентрирана и силна, защото буквално застива върху даден градус. Това е като да спреш времето за момент и да замразиш даден момент за известно време. Пример за стационарна планета. Ако Меркурий е стационарен преди ретроградност, всички теми на Меркурий, комуникация, документи, пътуване, образование се усещат по-силно и напрегнато. Също е търговия, тъй като Меркурий е свързан и с търговия. В хороскопа има няколко възможни състояния на планетите. Директни или така наречените прави планети. Движат се нормално напред през зодиака, нямат знак R или RX пред тях, което означава ретроградност. Тяхната енергия се изявява без да има някакво премислене на нещата. Това е и най-често срещаното положение. Повечето хора са родени с директни планети, тъй като в момента на тяхното раждане дадените планети са били директни. Другия вид са ретроградни планети. Имат знак R или RX. При тях има забавяне, има осмислене преди да действаш, преразглеждане. Енергията не се изразява свободно и се интернализира, докато при директните планети енергията им се изразява без човек да се замисли или да си поколебае. И няма забавяния, всичко си тече и планетата се изявява както си трябва. Ретроградните планети изглеждат сякаш се движат назад, но това е илюзия, както вече обясних. Енергията им е обърната навътре, темите се преживяват по-интровертно или чрез връщане назад. И третия вид са стационарните планети, застинали върху градус, преди да тръгнат ретроградно или директно. Защо тези състояния на планетите са важни в хороскопа? При ретроградните планети в хороскопа човек изживява енергията на планетата по различен начин от повечето хора. Хора с ретроградна планета в хороскопа често са по-чувствителни към цикъла й. Например, ретрограден Меркурий може да даде по-интровертно мислене, по-задълбочена аналитичност, но и трудности в ранната комуникация. Когато транзитиращия Меркурий е ретрограден и го имаш натално в хороскопа, т.е. в момента на твоето раждане Меркурий е бил ретрограден, може да усетиш засилване на тази енергия, което може да доведе както до раздразнителност, така и до щастие. Например, ако Меркурий влезе в ретрограден период и ти имаш нужда от добавяне на информация към твой проект, имаш нужда да се задълбочиш и да си направиш изследване по тема, ще ти се отрази добре. Но ако искаш да започнеш нещо ново, например, като бизнес и не се чувстваш готов и имаш нужда от още знания, може да те дразни този период на ретроградност, тъй като ще трябва още да се задълбочиш. При хора с директни планети в хороскопа, ако една или няколко транзитиращи планети преминат в ретроградност, може също да се подразнят, ако не се съобразят с енергията на планетата и какво тя очаква от тях.
Какво имам предвид? Да кажем, че имаш директен Меркурий в хороскопа и той мине в период на ретроградност. Свикнал си да комуникираш без да си замисляш, тъй като директният Меркурий ти е стандартна норма на излъчване на тази енергия. Когато стане ретрограден за определен период, ще започнеш да правиш грешки или пък да се замисляш преди да говориш. И това може да предизвика напрежение и дразнене, ако смяташ, че не му е момента да се случва нещо подобно. Докато при хора с натална ретроградна планета може изобщо да не се усети този контраст. Най-много да се засили наталното проявление на планетата. Идеята на ретроградността е да забавим темпото, да се успокоим и да направим нещата както трябва. Не да вървиш срещу течението, а да изчакаш и заедно с него да се обърнеш на другата страна, за да ти е по-лесно. Стационарна планета в хороскопа е тази планета, която е хиперзаредена. Тя се превръща в централна тема на живота на човек. Пример, стационарен Юпитер. Човек може да е изключително концентриран върху знания, духовност или пътувания. Ако планетата в наталната карта е много близо до деня, в който тя е сменила движение от директно към ретроградно или обратно, тогава се нарича стационарна. Разстоянието може да е 1-2 дни около точната смяна. Какво да гледаме конкретно? Ако при проверка в ефемеридите видиш, че в деня на твоето раждане планетата е била директна, но на следващия ден е станала ретроградна, това означава, че е стационарна директна. Да кажем, че човек е роден на 15 май 1999 година. В ефемеридите виждаме, че транзитиращ Сатурн е бил ретрограден на 15 май, а на 16 май става директен. Това означава, че в наталната му карта Сатурн е стационарен директен. Т.е. изключително мощен фактор в живота. Ефемериди е термин, който означава точна информация за позициите на небесните тела или изкуствени спътници в даден момент от времето. Те се използват в астрономията и навигацията, като в миналото са се представили като печатни таблици, а днес често се изчисляват електронно по математически модели. За какво служат ефемеридите? В астрономията и небесната навигация показват къде се намират планети, звезди, Луната и изкуствените спътници на небето в определен момент. Примери за ретроградни планети. Меркурий – символ на комуникация, документи, пътувания, технологии, търговия, образование, наука. В ретроградност често чуваме за закъснели полети, грешки в имейли и изгубени данни. Но също така това е чудесно време да се преразгледат договори или да се върнем към стари идеи. Ретроградният Меркурий често се усеща по-масово, защото всички използваме телефони, интернет и транспорт. Защо не всеки усеща ретроградност еднакво? Много хора чуват ретрограден Меркурий и очакват хаос, но реалността е, че не всеки е засегнат по един и същи начин. Причината е, че усещането зависи от личната натална карта. Дали тази планета е важна в нея и дали в момента е активирана. Ще ви разкажа какво представлява активирането на планета чрез предсказателни техники. Една от класическите техники е годишни профекции, Annual Profections на английски. При тази техника всяка година от живота отговаря на различен дом в наталната карта. Така определена планета става владетел на годината. На снимката виждате години и съответно, когато сме на съответната възраст, се активира съответният дом и темите, с които е свързан, като кариера, забавление, приятели, партньори и така нататък. Важни стават планетите в него. Също така и планетата, която е управител на знак. Става владетел на годината и нейните аспекти, транзити през домовете и нещата свързани с нея се проявяват и усещат силно през тази година. Когато е активирана съответно и ако е ретроградна в даден момент, се усеща тази ретроградност. Тъй като искам да дам разяснение относно ретроградния Меркурий, ще дам пример, но първо ще кажа няколко неща за Меркурий. Меркурий управлява два знака, Дева и Близнаци, т.е. на всеки 12 години ще се активира и ретроградността му и аспектите и движенията на транзитите през домовете на Меркурий ще се усещат. Движения и транзити е едно и също. Когато друга активирана планета прави аспект с Меркурий, в случая също ще се усеща ретроградния му период в живота ви, в зависимост в кой дом е Меркурий в хороскопа ви, тъй като може и да не е в собствените си знаци, Дева или Близнаци. Например, може да имаш Меркурий в Риби. Той е бил в Риби в момента на раждането ти. В зависимост от часа на раждане
и асцендента, той ще попада в различен дом. Ще дам пример с асцендент Лъв. При асцендент Лъв Риби се намира в 8-ми дом. Когато Юпитер е активирана планета, защото Юпитер управлява Риби, планетите в този дом също стават важни, тъй като домът, тази сфера от живота, се активира за годината и транзитите и аспектите през и към този дом и планетите в него ще се усетят и проявят по някакъв начин в живота ви. При асцендент Лъв Меркурий управлява втори дом, Дева и 11 близнаци. Тъй като може да си на възраст, която активира друг дом и планета, а не Меркурий, неговите периоди на ретроградност може да не се усетят изобщо през годината. Да предположим, че Меркурий е активиран обаче, като навършите 24 години и ви управлява втори дом на парите и 11 на групи от хора, приятели и мечти. В хороскопа, тъй като сте асцендент Лъв, в случая, тъй като давам пример, когато мине в период на ретроградност Меркурий, може да има забавения с теми около парите, тъй като ги управлява, или преразглеждане на финансите, замислене как да правим повече или как да ги използваме рационално. Управлява 11 на приятели, мечти, групи от хора и е възможно да започнеш да комуникираш отново с определени групи от хора от миналото, например, тъй като Меркурий управлява комуникацията и 11 дом на приятелите в случая. Така може да се усети в живота ви. Но може да слушате от други астролози, например, като правят прогнози, че той се свързва с други неща, транспорт, търговия и образование. Да, така е и аз споменах същото. Той ги управлява, но в случая тези теми за тази година, която е активирана, може да не са активни и няма да ви касаят и няма да ви засягат. И когато някой астролог ви каже за тях и ретроградния Меркурий, няма да видите връзка с действителността, която описах. Това е причината и хората да гледат на астрологията с насмешка, поради наличие на много повърхностна информация без дълбочина и пояснение. Също така има и пренасищане на информация, което води до объркване. Ако тази планета е ретроградна транзитно, тогава нейното влияние се усеща много силно, защото е активна в живота ви за съответната година. Астрономично транзитите са текущото движение на планетите по небето в реално време. Те винаги се движат през знаците на зодиака и минават през различни градуси. Астрологично транзитите показват как тези текущи позиции на планетите взаимодействат с твоята натална карта, така наречен хороскоп, т.е. разположението на планетите в момента на раждането ти. Транзити към лични точки. Ако ретроградна планета прави аспект към Слънцето, Луната, асцендент, друга лична планета или друга важна точка, като най-забележими са аспекти съвпад, опозиция и квадрат, ще се усетят и преживеят не само вътрешно, но и ще се проявят външно чрез хора и ситуации. Пример, ако сте в годишна профекция на трети дом, навършвате възраст, която активира трети дом и трети дом ви е в Близнаци. Меркурий управлява този дом, тъй като Близнаци са управлявани от Меркурий. Във вашата натална карта, така наречения хороскоп, ретроградният Меркурий може да засегне комуникациите, пътуванията, документите, ученето, братята и сестри, съседи, началното образование, детските градини. Защото това са темите на трети дом и Меркурий ги управлява. Това е една от причините защо не всеки усеща ретроградността. Ще дам причини защо може и да усетиш ретроградност, дори и без активиране на дадена планета в хороскопа ти. Има няколко причини. Транзити към лични планети, както вече споменах. Ако ретроградна планета направи аспект към зодията ви, Слънцето, Луната, асцендент, медиум цели, имам цели, това са много важни точки, ефектът ще бъде забележим. Колективно влияние. Някои ретроградни планети, като Меркурий и Венера, се усещат масово, защото управляват теми, които всички споделяме. Комуникация, взаимоотношения, пари. Собствени натални ретроградни планети. Ако имате натално ретрограден Меркурий, т.е. в момента на раждането ви, той е бил ретрограден, може да сте по-чувствителни към неговите цикли, защото резонирате с енергията по естествен начин. Това е нормата, на която сте свикнали. Психологическата настройка. Колективното внимание към ретроградността също усилва усещането. Когато всички говорят за хаос, хората стават по-наблюдателни към съвпадения и грешки. Психологическия ефект накратко.
Всички говорят за това, следователно забелязваме съвпадения. Колективни теми. Дори и да не е лично активирана, в обществото може да се създаде атмосфера на забавяне. И кармичен резонанс. Ретроградните цикли често отключват стари теми, които не сме завършили. Но по един или друг начин сме длъжни и ние трябва да им обърнем внимание, искаме или не искаме. Като заключение ще кажа, че ретроградността не е лоша сама по себе си. Това е космически сигнал Да забавим темпото и да се обърнем навътре. Дали ще усетите дадена ретроградна планета, зависи вече от хороскопа ви, от годишните ви профекции, от конкретните транзити. Най-важното е да не се плашите от ретроградност. Използвайте я като шанс за преоценка и завършване на стари неща и цикли. Ретроградните планети не са врагове, а учители. Те ни връщат назад, за да можем да вървим напред по-осъзнато. Личните ретроградни планети Меркурий, Венера, Марс, Юпитер и Сатурн се усещат най-интензивно в ежедневието. Социалните и колективните планети Плутон, Уран и Нептун действат по-бавно, по-дълбоко и често повече на обществено, отколкото на лично ниво, но също могат да се усетят, ако транзитите им правят съвпад, опозиция или квадрат с ваши важни части от хороскопа, като асцендент, десцендент, имам цели, медиум цели или някои от личните ви планети. Ще говоря за аспектите и тяхната важност в друго видео и също така и за колективните планети и тяхното значение. Ако ви е интересно, се абонирайте, за да не изпуснете информация по темата. Имам видео за имам цели, медиум цели, асцендент и десцендент. Ако искате, може да го гледате, ако не сте запознати по темата. А най-важно е да гледаме не с страх, а с разбиране, защото всяка ретроградност е покана за преосмисляне, израстване, вземане на правилни решения, след като сме си починали или сме изложили всички варианти на масата и вече знаем най-оптималния за нас. Благодаря, че слушахте. Ако ви е било интересно, се абонирайте, за да не изпускате още интересни видеа и ви пожелавам хубав ден.